Здравейте! В този клип ще ви покажа как да си направите пролетно щъркелче, което е 3D. Нужните материали ще са линия за всеки случай, молив, лепило, ножица. Може да го нарисувате, може от някъде да принтирате щъркелче, което е без човка, цветни моливи и гланцово блокче. От гланцовото блокче взимаме червена хартия и изрязваме 2 броя, нещо като лаленца, едно остро триъгълниче или ромб, който е остър, и 2 ленти, по-добре да са еднакви на дължина. След което ги оставяме настрани, като ги изрежем. Взимаме картинката и започваме да я оцветяваме. Ето за сега как изглежда. Дървото ни е готово. Готово!